Скъпи съотечественици, докато русофилите в България реват за Русия, американофилите в България реват за Америка, аз като български националист ви казвам, дайте да си създадем наша българофилска партия. И първото действие, което съм предприел като краен български националист, е на 15 март 30 обяд в град Гент да се съберем всички българи, за да се обединим в партия, Българска емигрантска партия, която защитава българските интереси и българите. На нас не трябват русофили комунисти, не трябват американофили, разни джендери и цървули, на нас си трябват истински българи. Затова призовавам всички на 15 март 2026 година град Гент в заведение Чановите, собственик Зоран, в 30 обяд заповядайте всички българи от цяла Европа, дето се вика от Белгия, от Германия, от Франция, ето Испания далеко, ще направим друга среща там, Българска емигрантска партия. Няма време за губене. Докато, пак повтарям, американофилите реват за Израел, за Америка, за Тръмп, в същото време русофилите реват за Путин, за Съветския съюз, за комунизма. Ние българи трябва да се обединим и да вземем живота си в наши ръце. Всички българи, които сме зад граница, трябва да се обединим в Българска емигрантска партия. Ако искате минималната работна заплата да е 1500 евро в България, минималната пенсия да е 800 евро в България, вие всички имате роднини в България, трябва да започне процеса отвън, от тук, от Европа, за да може да влезем на тези избори. Няма да може да влезем, но на другите ще влезем, защото след тези избори, 6 месеца по-късно, ще има нови избори. Много добре, знаете каква е политическа система в България, измами, купен вод, чурубаджинащина от едно време, което ние трябва да го променим. Затова ви каня там, в Гент, на 15 март, ще изберем 3 председатели. В Гент ще основем новата емигрантска партия, Българска емигрантска партия, и ще започнем борба срещу мръсните, гнусни, съветски, руски гадови и борба срещу мръсни, гнусни джендери, американци, западни капути и всеки гадови, където заради тия всички цървули ние сме пръсати по целия свят и не мога да си оправим държавата и не мога да живеем нормално. Сега ровар от свободния свят, чакам ви на 15 март в град Гент, 3 часа в заведение Чановете. Au revoir, до нови срещи!